Здравейте! Това видео е за една много лесна плетка за начинаещи. В 8 лесни реда се плетат само лицеви и опакови бримки в шахматно разположени фигури. Схемата на плетката е направена така, че да се улеснят нещата. От първи до трети ред се плете еднакво от двете страни. От 5 до 7 ред също. Четвърти и 8 ред са разделителен лицев ред. Освен всичко, схемата на плетене в кръг е абсолютно същата като тази при двустранно плетене. Единственото условие е броят на бримките да е кратен на 4. На мострата имаме и 4 крайни бримки, те са извън схемата. Започваме от опаковата страна. От опаковата страна, след двете крайни бримки, плетем 2 опакови, 2 лицеви, 2 опакови, 2 лицеви. Така плетем в този ред и в следващите два. Първи, втори и трети ред плетем 2 опакови, 2 лицеви. След като сме изплели от първи до трети ред 2 опакови, 2 лицеви, стигаме до четвърти ред, където плетем от лицевата страна само лицеви бримки. От началото до края на реда само лицево. Пети ред от опаковата страна се плете същото като 6 и 7 и за разлика от предните 3 еднакви реда, където започнахме с 2 опакови, сега започваме с 2 лицеви. И пак ги редуваме. 2 лицеви, 2 опакови, 2 лицеви, 2 опакови. И така плетем на 5, 6 и 7 ред. 2 лицеви, 2 опакови. След 5, 6 и 7 ред сме на 8 ред и след двете крайни бримки плетем лицево от началото до края на реда. При плетене в кръг няма разлика в описанието на редовете. Представих ви една много лесна плетка за начинаещи с уеднаквена схема при двустранно плетене и плетене в кръг. Препоръчвам я за всички начинаещи в плетенето, за дрехи и аксесуари, за всеки член на семейството. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!